Здравейте! Това видео е за една много еластична плетка с красив релев и необичайна текстура. Схемата е от ребримки в лицевата част и две опакови за разделител в 4 реда. Започваме от опаковата страна. Както казах, в лицевата част имаме 3 бримки, които са с по-голяма дължина от останалите. Затова на първи ред от опаковата страна, след двете крайни бримки, които са разделител, имаме 3 бримки, които изплитаме опаково, знаметка, опаково, знаметка, опаково, знаметка, за да можем да направим дълги бримки на следващия ред. Две лицеви разделител, опакова наметка, опакова наметка, опакова наметка. Две разделител, опакова наметка, опакова наметка, опакова наметка. Клетем така, правим ретавната страна. Имаме две опакови за разделител, след което изпускаме наметките и сваляме бримките. Получаваме 3 дълги бримки. Конецът е отзад. Две опакови. 3 свалени дълги бримки. Две опакови. Изпускаме наметките и сваляме бремките. Плетем така до края на рта. Трети ред от опаковата страна. Две лицеви разделител. Продължаваме да сваляме тези трите бремки. Подхващаме ги заедно. Конецът този път е отпред. Две лицеви, 3 свалени. Две лицеви, 3 свалени. Четвърти последния ред от лицевата страна. Белкови разделител. От тези 3 дълги бремки правим една и две наметки от двете им страни. Наметка, сваляме една, две заедно лицево за предната стена и тази наметаме върху тях. Наметка. И повтаряме. Две опакови. Наметка, свалена, две лицеви. Промушваме през първата наметка. Ставих ви една еластична плетка с изключително красив релеф и текстура. Идеален избор за зимни дрехи и аксесуари. Горещо ви препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!